Така, по отношение на одита, който трябваше да бъде направен. Да, той е направен. Ние имаме... Аз, за съжаление, не съм взела тази част. Одита е направен, вътрешен одит е направен от средата на 2016 година до този момент. Не са забелязани нарушения от вътрешния одит, но ние имаме външен одит. Е външен одит до края на месец. Юни миналата година е направен външен одит. Там също не са констатирани такива нарушения. Служебният кабинет на Министерството на околната среда и водите окончателно беше сформиран на 3 февруари 2017 година с заместник министри Красимир Живков, който е заместник министър от предишния кабинет на госпожа Ивелина Василева. Госпожа Ренета Колева, също познато лице и е от състава на Министерството на околната среда и водите, като е била изпълнителен директор на предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда. И госпожа Мариела Начева, която идва от средите на частния бизнес. Началник на кабинета е госпожа Жанета Жикова, която също е работила в структурите на Министерството на околната среда и водите. И госпожа Валерия Герова е главен секретар на Министерството. Тя е била и главен секретар в предишния кабинет. Тук присъстват директори и представители на дирекциите от структурата на Министерството на околната среда и водите. Защото ние сме един екип. Просто работата е съвместна, заедно. И ние трябва да работим нашия служебен кабинет в рамките на тези 2-3 месеца. Плавно да осъществяваме всички дейности в структурите на Министерството. И то по един начин прозрачен. Да бъдем открити с хората в всички структури на Министерството. И разбира се, с обществото и да бъдем в добро партньорство с всички заинтересовани страни. За мен е важно да е диалог. По отношение накратко на приоритетите, в рамките на този 2-3-месечен период, разбира се, първи приоритет ще бъде председателството на България на Съвета на Европейския съюз. Знаете, че това предстои в тройката Естония, България, Австрия, в тая последователност. От 1 юли 2017 година поема Естония, а ние от 1 януари 2018 година. Това е приоритет на правителството, на служебното правителство. След това, така, второто е оперативна програма «Околна среда». Защото аз в момента, в който дойдох тук на 27 януари, когато ме представи госпожа Ивелина Василева пред директорите на дирекции в Министерството, аз обявих, че това ще бъде мой приоритет, оперативна програма, околна среда, финализиране на старата и продължаване на дейностите по новата. Една болна тема. Трябва да продължава дейността по опазване качеството на въздуха, на атмосферния въздух. Да продължат дейностите по управление на отпадъците. Да продължат дейностите по ограничаване и спиране на биологичното разнообразие. Всички тия дейности са съпътствани могат да бъдат изпълнени само при наличие на човешки ресурс, на експерти. Т.е. това също ще бъде една от задачите, която ние вече започнахме, да бъде направено преглед и анализ на обезпечаването с кадри, не само в структурите на Министерството на околната среда и водите, всички нейни структури, плюс басейнови дирекции, РИОСВ, Изпълнителна агенция околна среда, но и в общините.